Нека носим и още срама на челото, синила от бича, следи от теглото, нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни, нека. Беласица стара и нови и батак, в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни. По врата ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно. Що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни големи плоди. Защото там не иде, навръх планината, що небето синьо кръпи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, крит с бели кости и с кървав мах. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живей и в нашата история като легенда грей. Едно име, ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично. Що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава събът. О, шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя ревът, пристъпи ужасни 12-ти път. Гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак. Търчете, тамо са раите. И ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговаря с друг вик. Ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве. Дружините наши оплискани с кърви пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски, на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат, българи, орловци. Като лъвове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде зорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Къча спартанци под гънта на Ксеркса. Талазите идат, всички на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. Пред тези думи силни, дружините горди, очакват геройски душманските орди. Десни и шумещи, о, геройски час, вълните намират канари тогас. Патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат, пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България сега цяла нази гледа. Той е връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба. Ако нещо удар, всяка душа плам, камъни и дърви изчезнаха там. Грабвайте телата, някой си изкряска. И трупове мъртви фръкнаха за вчаска. Като демони черни над черни рояк. Катурят, струполят, като живи пак. И турците тръпнат друг път невидели, ведно да се бият живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик, боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат железни си гърди и фърлят се с песни свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни, по-нови от орди дивашки, гълтат, потопяват орляка и юнашки. И още миг ще падне заветният хълм и изведнъж Радецки пристига с гръм. И днес йощ Балкана, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща. Слава му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.